Днес ще ви покажа ще обясня как се прави една игра навънка и ще играя. И правите едно колело. Едно колело с тебеширче и разграфяваме вътре. Да. И имаме. Пишете каквото искате в тези части на колелото. Ние искаме да напишем тези неща. Вие можете каквото искате. И те си играят след две играчи. Един играч трябва да е тук и другият трябва да бяга така. И щом играч каже стоп, каквото си трябва да го направиш. Може да има мечешко ходене. Може да има много играчи. Да. Може да има колкото искаш играчи, но най-малко е позволено 2 пъти игра. Да. И имаме и мини игра. Обясни за мини играта. Ако ни съпадне мини игра. На мини играта може да направиш каквото искаш за мини играта и ние ще да направим той. Тези думи трябва да се прочитат и да си напиши детето и името. Да. И така, и като кажем старт, бягаме покрай колелото и каквото се падне се изпълнява. Добре, показахме една игра за лятото. Готови ли сме? Да. Айде, казвай чао тогава. Не ще почна да играя. Добре, готови. Старт! Айде в обратна посока. Обратно. Стоп! Да, май беше първо задното. Айде прескачането на препятствията. Готов ли си? Айде, давай. Давай. Добре. Забравихме да направим странично колело. Ама я застани нагоре и направи надолу няколко странични колелета, едно след друго. Не иска повече друго. Стоп. Странично колело. Добре. Стоп. Скок дъга. 10. Добре, давай. Стоп. Смешни танци. Танци смешни, без физиономии, само танци. Само танцувай. Добре. Давай тогава. Стоп. На смешни физиономии беше, едно назад. Ужас. Ужас. Давай. Добре, стоп. На лицевите опори беше, 10 лицеви опори. Да. Давай. Айде, пътеките! Стоп. Една обиколка бърза. Айде, пътеките! Днес ако господин физическата пресса видял как се издърпа на хата. Добре.